Какво е по-добре? Да си умен или да си щастлив? По-добре да си щастлив. По-добре ли е да имаш план или да вървиш с събитията? С опита съм разбрал, че плановете често се объркват, така че по-добре да вървиш с събитията. Здравейте, приятели и почитатели на естествената и естетична красота. Аз съм Мариан и в момента съм курсист за планински водач. Би ли предпочел да живееш без интернет или без музика? Без интернет all the way. Какво е по-важно в живота? Риска или сигурността? Риска определено. Кое е по-ценно? Времето или парите? Времето. По-добре ли е да имаш повече приятели или по-малко, но истински? По-малко, но истински. Ако можеш да избягаш от всичко за един ден, къде би отишъл? В планината? Би ли искал да имаш способността да четеш мисли, ако можеш? Че аз мога. Ако можеш да имаш една суперсила, коя би избрал? Да летя. Какво би избрал? Богатството или истинска любов? Истинска любов. Кое е по-важно? Да бъдеш прав или да бъдеш щастлив? Щастлив. Кое е по-лесно? Да дадеш съвет или да го следваш? И двете. По-добре ли е да се извиниш, дори когато не си виновен? Да. Чао. И нали знаете? Red lines!